Все си представя малки дечица да си играят на някаква игра в една голяма ръжена нива. А аз стоя на ръба на някаква шеметна пропаст. И каква ми е работата? Да спасявам всяко дете, което тръгне към пропаста. С този цитат на Джерам Дейвид Селинджер от прочутия му роман «Спасителят връща» се отправяме днес към последната значима зърнена култура, за която досега не е ставало дума в история на храните. Знаем, че ръща е полезна. Попитайте всеки доктор и специалист по диетите и ще ви кажат да ядете повече ръжен, отколкото пшеничен хляб. По-тъмният цвят на ръжения хляб се дължи на ензима тирозиноза. Приготвените от ръжено или смесено брашно хлебни изделия имат по-малък обем и притежават специфичен аромат и вкус. Те съдържат по-малко протеини и затова се приемат за диетични. Ръща съдържа обаче минимални количества глутен, което я прави неподходяща за консумация от хора с непоносимост към този протеин. Според почвените и климатичните условия в ръща има средно 60% въглехидрати, 14% вода и 9% белтъчини. Тя съдържа и ценни минерали като калий и калций, както и витамини Б и Е. Подобно на другите житни култури, ръща е многогодишно тревисто растение, чието зърно на външен вид много наподобява на пшеничиното. Тя обаче е по-висока, има по-заострена форма, а класовете имат по-голям обем от пшеничените. Представлява кръстосано опрашваща се култура и цъфти с отворени плеви. Освен за производството на ръжено брашно, ръща може да се използва и за направата на различни алкохолни напитки, както и за фураж. Тя е важна продоволствена култура, особено за районите с по-неблагоприятни условия за отглеждането на пшеница. Растението има брадата коренова система, която прониква на дълбочина до около 2 метра, поради което може да понася песъчливи почви. Благодарение на високата физиологична активност на корените си, бързо усвоява полезни вещества от земята. Стъблото е право и кухо, в зависимост от сорта достига до 70 до 220 см на височина. Ръща значително по-добре понася студ, отколкото пшеницата и ячемика. По-голяма част от посевите се заемат от така наречената зимна ръж, която се сее през есента и започва да расте и да се жъне през лятото. Сламата е по-груба, поради което намира широко приложение за постеля на продуктивните животни и за приготвяне на покривни рогоски. По химически състав се доближава до дървесината и може да бъде използвана в целулозната промишленост. Като груб фураж обаче не се приема с охота от преживните животни. Удомашняването на културата започва около 6600 години преди Христа в северните райони на плодородния полумесец, където и до днес се срещат диворасящите и прародители. За следващите няколко хилядолетия тя обаче явно изчезва от полезрението на ранните земеделци. Следващите доказателства за употребата и са чак от бронзовата епоха, т.е. преди около 3500 години. Първите находки от тогава са от Балканския полуостров и днешна Гърция и страните от бивша Югославия. Твърде е вероятно ръща да е навлязла по нашите земи като примес към различни видове пшеница, а едва в по-късен етап да започва целенасоченото и култивиране. Въпреки че има археологически данни за семена от ръж в римски селища около Рейн, Дунав и на британските острови, Плиний Стари пише през 79-та година преди Христа, че ръща е много бедна храна и единствено служи за отблъскване на глада и се смесва с пшеница, за да се смекчи горчивия и вкус, но дори тогава е неприятна за стомаха. През средновековието ръща се отглежда в Централна и Източна Европа, като е основна зърнена култура за повечето области около френско-германската граница и северно от Унгария. В течение на времето пшеницата все повече измества ръща и тя се превръща в второстепенна култура, отглеждана на все по-малки площи. В световната търговия не играе почти никаква роля, тъй като добивите са малко и се ползват предимно на място. Последният пик в значението на ръща е по време на голямата инфлация в Германия през 20-те години на миналия век, когато някои банки издават бонове на стойност 5 кг ръж. Днес в света се събират около 16 милиона тона ръж, като най-големите производители са Германия, Русия и Полша, където ръжените хлябове имат вековни традиции. В България културата остава недооценена и се отглежда на много малки площи, като средният добив за страната не превишава 150 кг от декар. Ще завършим днешното предаване отново с литературен цитат. Безсмъртната творба на шотландския поет Робърт Бърнс
в превод на Владимир Свинтила и пресъздадена в песен от Валди Тотев. Джени бир водица стана в цъфналата ръж. Джени звездне цяла, Джени пламва изведнъж. Бърза мокра до колени в цъфналата ръж.